Всеки един от нас поне веднъж е срещал или познава дете, което щом чуе за изписване или разпознаване, или като цяло работа с букви, в стаята настава тотален хаос и то демонстрира абсолютна абдикация в това да учи букви. Аз също срещам такива деца и мога да ви кажа, че нещата са преодолими. В следващото ми обучение, което ще се проведе в събота на 11 ноември от 9 часа онлайн в платформата Zoom, ще ви предоставя най-успешните ми стратегии и игри, благодарение на които успявам да повиша интереса на децата към този процес и той става супер забавен за тях и докато се забавляват, успяват да се учат. Съответно, по-късно тази любов към буквите се пренася в процесите четене и писане, нещо изключително важно за социализацията на децата ни. Както вече казах, идеите, които ще ви дам, са изцяло практически, а не теоретични. Те са подходящи както за деца в абсолютна норма, така и за деца, които имат специални образователни потребности. Ако вие сте логопед, психолог, ресурсен, преподавател или дори родител на детенце, които има такива трудности, може да се запишете в обучението ми, като просто ми пишете на лично съобщение или се заявите в коментар под този клип и аз ще се свържа с вас. Повтаряме, 11 ноември, начален час, 9:00, онлайн в платформата Zoom. Ако местата се изчерпат, защото те вече са почти изчерпани, но има някое останало свободно, може да се възползвате от опцията запис на обучението. Запис, който ще има за всеки участник, независимо дали ще бъде присъстващ или заявил се за запис. Този запис остава вечно ваш и може да гледате по всяко време, удобно за вас. Покрай стратегиите и игрите, които ще ви представя, все пак трябва да имаме и нещо забавно, така че очаквайте томбола с награди и подарък работни листове за всеки участник, независимо дали е присъстващ или на запис, а също така и сертификат, който ще оправдае вашето присъствие с подпис от мен, Александър Кърджев, логопед, и печат от логопедичният ми кабинет Логознайко. Сумата за участие е 40 лева, които се превеждат по банков път и може да ви бъде издадена, разбира се, фактура. Очаквам ви следващата събота от 9 да научим нещо полезно и да се забавляваме. Чао!